казано, от голямата сила идва и голямата отговорност. И големите отговорности, точно така. Относно това, как да кажа, определено нямам никакви съмнения в качеството на иновацията си, в това, което ще приложим и съответно, понеже виждам и резултатите от самите деца. Аз по-скоро имам страха, понеже ти заговори за вярата и за това, нали, да идва от сърцето. Това нещо ме крепеше в продължение на 4-5 години с усилията, които влагах, нали, жертвите, които правих за това нещо да се развива. Това работеше безотказно, определено дори в най-тежките моменти, нали, когато си с сълзи и пот на челото, пак действаш и правиш нещо по въпроса само и само да се реализира. Моят проблем идваше от един въпросен глас в главата ми, който повтаря следното: хората няма да подкрепят бъдещето на собствените си деца. И от циркулирането на този глас с ежедневието постоянно отново, аз не просто губех възможността си да представям нещата, както виждате в самото участие и сега, как не мога да подредя собственото си слово. Вярата почваше да се унищожава. Същевременно, нали, имаше една частица, която вижда резултатите, вижда това, до което допринася и знае, че ще стане глобално, знае, че ще стане голямо, че ще влезе навсякъде, но въпросната вяра ставаше все по-малка и по-малка. И докато гласът, нали, постоянно се засилваше и всъщност това е как да кажа, въпросният мой проблем, нали, заради който не мога да... Колкото до качеството на самата си иновация, определено нямам никакви съмнения, че това нещо не просто ще се материализира. Дори, както казах на Пламен, сме го заложили като цел до 12-22-27 година деца гиганти да влезе в училищата от цялата страна и съответно да осигури възможност пред абсолютно всяко едно следващо поколение на децата ни. Дори моята първоначална идея и причината да стартирам това нещо беше да създам инструмент, който да неутрализира бедността от картата на страната ни. Въпросният инструмент в момента си има име, съответно да, има някои липси, нали, които с времето ще се изчистят. Всяко нещо се развива постоянно. Да. Не можем да кажем, че нещо е открито от първия път и е перфектно. То много е важно, че си го започнал от тук нататък, защото ако един човек не го е започнал, само може да предполага какво трябва да се прави. Така че първата стъпка е това, което ти си направил, да седнеш, да отделиш определени знания, да ги работиш с децата и да видиш кои повече им трябват и кои не, и от тук нататък да доработваш програмата. И това, което се случва всяка година, колкото повече работиш по тази програма, толкова повече опит ще имаш. Всеки един, който реши да прави такава програма от тук нататък, или трябва да стъпи на твоя опит, или наново да го върви пътя.